Окей. Всички са на линия. Трябва да постна нещо. Какво мисли, какво да постна? Освен някакъв статус, харесай и ще ти кажа какво мисля за теб. Да, супер. О, даже вече някой го е харесал. Дали е който си мисля? Иванка Иванова. Та пък, какво ме занимава? Добре. Много печена. Трябва да пием кафе. Иван Иванов хареса вашия статус. Добре. Много точен. Печен. Йорданка харесва това. Познаваме се от много години. Трябва скоро да излезем. Хайде да харесай ми статуса, виждам, че си на линия. О, един нов коментар. Дали е от теб? Кифо едно. Чакам. Я се разкарай. Гошо харесва вашия статус. Това е такъв злетак. Добре. Радваш. Ангелина хареса вашия статус. Не се познаваме.